къде се намира филтъра за купето на Audi A5. Отваряме пасажирската врата, дръпваме хубаво седалката назад да ни пречи и се навираме отдолу под джапката. Махаме ето тази част. Сега тук трябва да има едни започалки, които тук ги няма. Разбираемо. Така, дръпваме тази част на страни и виждаме ето тази капачка. Трябва да натиснем този край. Сам. Така, този падна лесно. И тук се намира филтъра. Прилично мръсен. Дърпаме надолу полека. Сега този е стария, няма да го жаля много. Понеже съм и с една ръка в момента, но да, вадим. И има си посока. И слагаме обратно новия. Горивния филтър. V6, ето къде се намира, като влезем под колата в дясната страна, под пасажирската част. Трябва да махнем тази и тази гайка, така като гледаме. Да махнем тази скара отдолу. Това е филтъра, има от двете страни маркучи. И ще видим този кабел някъде влиза ли, не влиза ли, или просто си е тук. Но да, махаме тази част и се открива горивния филтър. За смяната на маслото, масления филтър и въздушния филтър за двигателя, по-накратко, отдолу нормално пробката на картера с 600 грам. Развиваме и източваме маслото. Ето къде се намира масления филтър, развиваме капачката и изваждаме филтъра. Филтъра представлява, ето това е стария. Имайте предвид, че този джоб седи надолу с опръстен. Като слагате новия филтър, трябва този джоб да се влезе в неговото си място. И завиваме капачката. Така, въздушния филтър, пак нещо сложно. Махаме тези две щипки, тук и отдолу. И дръпваме настрани тази тръба. Тук е дебитомера. Развиваме всички тези болтове. Когато извадим този капак, филтъра остава на него. Ето какво представлява филтъра. Така, тук има два болта. Те се развиват. Единият е тук, другият е отдолу. По този начин освобождаваме самия филтър от капачката. Слагаме новия, завиваме наново и слагаме всичко обратно. Няма да показваме зануляване на сервизния интервал. Вече имаме такова видео, може да го видите. Маслото на този двигател, 6 цилиндър V-образен, маслото е около 6,9 литра. В момента сме наляли 6,5 и щеката показва малко под средата. Затова ще налием още 400 грама и ще проверим нивото. Имайте предвид, че тук няма щека, единствено електронна щека на таблото. При това Audi имаме два вида занулявания. Едното е за сервизния интервал, който е на дисплея на мултимедията. То е за километри и време. А другото е съобщението, което виждате на снимката на арматурното табло за сервис. То се чисти само единствено с диагностика. Така че трябва да го закачим и да пуснем процедура по зануляване, за да изчезне това съобщение, което е на таблото.